Добър ден, аз съм Джан Ахмедов Арифов и ще ви покажа как се прави самолет. Трябва ви едно листче. Прегъваме и тъй. И после отгъваме. Тук вземаме и това крайче. И тъй. И на това да опира. Вземем пак другото крайче. Да са равни. След това правим и така. Правим пак и така. И тук правим и така. Добре, и тук сгъваме и тъй. За да се получи самолета хубаво. И после гледате това как е сложено. И това другото крило по същия начин, за да са равностойни. И след това навдигаме другото крило. Ей до тук. Да стигне и на тази линия. И вземем пак другото крило. Ей тук да стигне до тук. Добре, едната част от самолета ми е готов. Сега ей тук лекичко късаме. След това от другата страна лекичко късаме. И го махаме. От другата страна също го късаме по същия начин. Махаме го. Вземаме преницата и тук и тъй, прегъваме и така. Правим и тъй. И тъй. Това го сгъваме и тъй. Задържаме. Се получава тъй. Обръщаме го така. Вземаме и тъй с крила и тъй. И тук и тъй. Правим отдолу. И е готов. Отдолу е тези неща. Така сме го направили, за да може от тук да преминава въздуховода. А пък тези неща го държат във въздуха. Ако искате тези неща, може да си ги дигнете, ама няма да лети хубаво. И преницата го управлява. Това беше всичко от мен. Аз съм Джан Ахмедов Арифов. Дано да ви е харесало клипчето. Очаквайте още клипове от мен. Довиждане, до нови срещи.